Сега аплодисменти, защото идва госта. Ужас! Дами и господа, извинявам се от сърце, но пък аз имам два дома. Това студио и Фейсбук. Така е, с публиката си делим найма и се редуваме на смартфона на едно момиче да си апдейтваме статусите, но за да ни разкаже дали навън все още е така, както си го спомням, на гости ни е приятел и пътешественика Михаил Заимов. Добър вечер. Добре дошъл. Мога ли на ти да говоря? Ако не обиждаме публиката. Мога ли на ти да му говоря, уважаема публика? Става, добре. Благодаря ти, че си тук, че ни уважи с поканата. В едно интервю ти казваш, че по професия си пътешественик. Колко годишно изкарва един пътешественик, примерно? В последно време лично аз малко, защото имам невръстна дъщеря и от солидарност към майката прекарвам много време заедно с нея. Да, вкъщи. Така че последно време съм занемарил пътуванията. Но един пътешественик колкото може повече. Тъй като има едно твърдение, че светът е книга и този, който не пътува, прочита само първата страница. Книгата е дебела и дори да сте пътешественик и много се старате, пак не може да обиколите света, това е нещо много голямо. Ти всъщност издаваш книга сега. Да. Да кажем кога и каква? Това е албум, който е с подводни фотографии и събира Да. моите, малко текстове и всъщност събира най-доброто, което съм направил сега в това отношение. Да, това са твои снимки, предполагам, които върват на видеостената. Да. За авторски права ли ще? Моля? Авторски права. Да, всичко е. Гмуркал си се при акули. Да. В политиката хрумало ли ти е да се гмурнеш? Не. Обмислял ли си такова нещо? Предлагал ли си такова нещо? Аз винаги... Задали си ми този въпрос, приятели, и винаги в съзнанието ми изниква една случка на моя прадядо Стоян Заимов, когото 908 година се го покани да стане министър на просвещението и той отговорил с телеграма: аз на посран стол не сядам. Всички столове ли са толкова посрани, че... Не знам, вие какво мислите? Аз няма да изстигне, може би, предаването, ако се разговорим на тази тема, но минавам на следващата. Добре. Да. Тънка ли е границата между подводния и задгробния живот? 30 секунди. Колко далеч трябва да стигне човек преди да навърши 40? Години ли? Да. И метра след това. Този въпрос ми напомня по един въпрос, който на времето една жена, кокетка, задава на генерал Дагло по времето на един прием. Тя го попитала: моят генерал, колко дълги според вас трябва да бъдат краката на жената? И той каза: толкова, че да стигат до земята. Така че предполагам, че да стигне човек на 40, трябва просто да има късмета да ги доживее, тъй като и това е нещо. Любо Дилов син, имам предвид, ти е приятел, съмишленик в гмуркането. Надявам се. Под вода по-лесно ли му се разбира? Под вода, да, разбира му се лесно. Той има жестомимира, но това е компенсаторно, така че той по принцип е разбираем. Да, факт. След лек опит с него. Да, и тъжното е, че и предвидим. Не знаех. Ти какво правиш лично, когато стигнеш до дъното? Обръщам се нагоре и гледам пътя на издишането от мен мехурчета към повърхността, което е едно от най-приятните неща, които може да се случи на човек в живота. Метафорично? Какво правя? Ако сте на дъното? Опитвам ще е клише, се опитвам да се оттласна от него. Но в интерес на истина съдбата е била доста благосклонна към мен и все някъде гравитирам по средата. Моля те, кажи ми, каква е тази прословута вишновка, за която твоите познати говорят? Вишновка е един всъщност познат вкус, защото на всички нас бабите ни правеха на времето вишновка и аз реших, тъй като моята баба отдавна вече няма, реших да възстановя тази традиция и от 10 години си правя вишновка лятото. То по-просто нещо няма на света. Отнема сумарно... Вишни захар, да. Вишни захар, после алкохол. Алкохол. Не, вода няма. Няма? Не, алкохол. Да. Не знам. Вишновката е алкохолно питие.
Да. Ясно да е, аз ще отвикам вода, поне мисля, че слага просто и вода. Не, вода няма. Не, то ферментира в един момент. На практика по същия начин се прави лимончелото. Сега е по-модерно. Да. Нали? Всичко е гурме лимончело. Но който опитва тази вишновка, се сеща за тези забравени вкусове, които има от детството си и в един момент е много привързан и се казва има ли. Аз гледам малко да я... Тази година направих много. 25 литра направих. Дано да стигна, да се казва, да? Ако бяхте казали, ще говорим, ще да ви донеса да опитате. С удоволствие щях, да. Не, съвсем откровено. Като цяло, изобщо как ти е стартирало това нещо с гмуркането? Откъде... В последно време... Кой те е запалил по това нещо? Не, сам винаги съм имал желание. Подводният свят е 80% от територията на Земята е под водата. И тя е един свят, който е... Това е един свят, който е много трудно да се разказва, да се говори за него. Трябва да се преживее. То е толкова различно от това, което ние сме свикнали и виждаме. Това означава ли, че ти е по-интересно долу, отколкото горе? По-интересно и по-спокойно със сигурност и заради това книгата се казва Света на спокойствието. Защото там, където няма мобилни телефони, където няма телевизия, където няма дорите разговори с хора, в един момент минавате в едно друго състояние на духа и действа изключително успокояващо и дори бих казал прераждащо. Да. Половин час под водата са равни на примерно 1 месец терапия. Това не е ли прекален лукс, обаче да можеш да си продължиш днесно време да се абстрахираш от абсолютно всичко и да се отвееш, не знам как да се израза. Лукс е, но в гмуркането има дисциплина. Трябва да отидете, да го планирате, да се облечете, да слезете и това някакси те води до този момент, в който вие всъщност, ако се обърнете и има ли... Безтегловността е много важна също, защото няма по друг начин как да усетите това нещо. Има ли някое време през годината, което да е по-подходящо за гмуркане от друго? Примерно, както да кажем, сърфисти, нали? Примерно, да кажем за тях... Ние се молим на различни богове с сърфистите. Да. Дадох, може би, погрешен пример, да, но... Хубаво да е топло. Да, водата със сигурност. Хубаво да е топло и в различни места по света има моменти на годината, когато има миграции на по-големи риби, на по-малки нещо, специално ако търсите, защото това е една безкрайна игра с подводния свят. Ако търсите, примерно, манти, те се чистосват на неопределени места в определен период. Ако търсите тигрова акула, също така. Ако търсите китова. За България е хубаво, когато не цъфти фитопланктона, който обикновено е края на пролетта и началото на есента. Разгара на лятото обикновено не е особено бистро. Да. Възможно ли е гмуркач да се озове в рибарска мрежа? Възможно, ако се набута вътре. Има хора, които се давили, влизайки в таляни, да видят има ли риба, няма ли. Шат. Созопolския вампир, виждал ли си го? Виждал съм го в кабинета на Божа Димитров. И? Значи Созопolския вампир, аз съм виждал много пъти вампири в този... Живи. Не, живи съм виждал също няколко пъти, но веднъж, примерно, моята близка позната Кръстина Панайотова, която е един от най-големите специалисти в България по некрополи. Аз много обичам да посещавам нейните разкопки и тя ми разказва. И веднъж ми показа едно малко телце и каза, вампирче. Викам, Кръстина, ти пак се шегуваш с мен. Как разбра? И тя каза, как бе? Виж как са му отрадали стъпалцата, за да не може да ги подгони и колко нежно ребърцата му са се увили около колъка, са ги завъртяли по часовната стрелка. Романтика, да. Така че, вижда се малко вампирче, голямо, извън шегата, между другото, в Румъния, където Ние вкъщи спим в ковчег, да. Граф Тепеш, оборота на това нещо е чудовищно голямо. Сигурно, да. 100 милиона годишно правят. Филми най-малкото му правят жестоко услуга за това нещо. Но Парка Заимов, ваш ли е? Няма как да не те попитам. Изхождайки от фамилията. Разхождам детето там и гледам да не говоря много, че другите майки ме гледат странно. За какъв смисъл го казваш? Детето се казва така, после се чудат, но по никакъв начин не. Той е кръстен на моя дядо. Но ти си един от най-често ползваните жокери в Стани богат. Ако не се лъжа, даже на... Бях докато се издъних самия, аз накрая ме придумаха да участвам и в момента, който се издъних, подобна любезна публика, чух да каже на колко се издъни? Много малко, защото те ми задаваха въпрос за футбол, аз там не съм си. Има ли си случай, в който не си успял да помогнеш обаче на хора, които сте ползвали за жокер? Не. Аз отговарял, до 50 хиляди съм отговарял винаги на Станиша даже помагаше ти. На Станиша 2 пъти съм помагал. Да.
На Кошлуков съм помагал също, да не ме вкарат са вляво. Това се дела хората на леви и десни. Не, няма страшно. Ама можеш ти и не можеш ти. Не, ще да те питам дали е било готино, когато всъщност съученик ти е бил премиер, твой съученик е бил премиер. Да, кое дали е било готино? Това, че имаш съученик премиер, дали... Аз поддържам отношение с него и до днешен и го ценя като човек. Той има много качества. Това е моето мнение за него. Той е човек с много качества. Гмуркаме сега в реклами, след което се връщаме обратно, за да продължим разговор с днешната тема. Дами и господа, Михаил Заимов ни е на гости тази вечер. Вчера ми гостуваха Яна Янев и господин Марешки. Ти какво мислиш за този съюз тип политик търси милионер? Щях да кажа съпруга в Моите съболезнования на двамата. Благодаря ти. Каква музика слуша, докато идваше насам? Джаз FM слушам обикновено в радиото, в колата. Да, окей. Каквото свири Джаз FM. И сега влитаме в леките въпроси. Какво мислиш за секс туризма? Секс туризма в България или по света? Както ти е приятно. Щом и двете страни са доволни... Туризма да върви. Да, в крайна сметка. Страшни му хилята тук. Това нали заради кравата. Не мога да ти... Не, това е изкуствено, слава Богу, но... Да, за първи път се седа върху крава. Има едно досадно нещо, което съжалявам. Какво последно готви Сути Бъчваров? Мисля, че правих калкан на фурно. Как се готви калкан? Много вкусно. Който е хапнал моя калкан на фурна, никога повече не е ял пържен. Станаха много, да. И калкан, и вишновка. Добре. Къде искаш да отидеш? Виноват. Къде искам да отида? Никога не си ходил до момента. Ред Тихоокеански острови, Тонга, Кладжалин, Фиджи. Този район ме влече много в последно време, тъй като е от последните неопоручени райони на нашата планета. Да, в България има ли такива места, които... Много. Много. България е... В тази книга, която в момента издавам и съпътстваща изложба, ще видят хората снимки от Черно море, които са впечатляващи. Черно море, по мое впечатление, е едно от много благородните морета и благодатните морета, извинявайте, за макрофотография. Макро? Макро, да, за разни дребни работи, които стават големи и са красиви. Да. Има изключително много живот, но просто хората трябва да се гледат и трябва да избягат от язвите на повърхността, защото язвите на повърхността са ясни и те са на много малко места. Ние имаме 378 км крайбрежие, от които смея да твърда, че над 60-70% са абсолютно действени. Макар на това, което ще говоря, то наистина има язви, там ще е бетонирано гадно, да съгласен съм. Защото всички ходят там, не знам. В смисъл трябва да влезат на... Да, но от Резово до Каварна, от Елените до Бяла, от Созопол до Приморско, от Ахтопол до Резово, това са по 25-30 км всяка един от тези отсечки, които ви както няма нищо. И там живот има много и е много бистро и е много хубаво. Ти говориш всъщност за морето все пак, не за суша толкова. Аз говоря за... В смисъл не говориш само за гмуркане, а за участъци, които и на сушата. Да, защото човек може да се качи на кола и да мръдне над 5 км в ляво, примерно, от какво мислиш за Слънчев бряг? Идея сега, дето се прокрадна да се строи някакъв АЕЦ до Резово? Че като каза Резово. Турци ли няма да строят? Не, няма да правят. Няма да правят. Това се оказа партенка. Аз... Не знам, не мога да кажа. Тази история след вече така ми стана главата с нея. Добре, поне да си завършим с снимка. Да, моля ти се. Изложбата кога е като... 29-ти, само един ден промоция на книгата и изложбата 29 ноември. На оборище 10 в галерията за модерно изкуство и в последствие по книжарници, добрите книжарници. Окей, много ти благодаря, че ни беше. Аз благодаря, че ви поканя. Михаил Заимов. Това е, приятели. Много ви благодаря, че ни изгледахте. Това беше Мишо Заимов. С вас ще се видим утре, естествено, 22 часа по TV7. Чао!